Видим как ще се справят с танца шопска ръченица Стела и Станимир. Аплодисменти за партньорите на Стела и Станимир, Виолета Бечева, Ирена Тинева, Ян Янков и Людмило Макароновски. Браво! Уважаемо жури, какво мислите за изпълнението на Стела и Станимир, господин Евтимов? Възхитен съм от тяхната ръченица. Не мога да повярвам, имам чувство, че цял живот са играли само народни танци. Много се радвам, че на полуфинала имаше такъв красив български танц. Станимир, ти направо си роден за народни танци. Добре, Стела, само така, усмихвай се, много добре играеш. Госпожо Сечанова? На мен също много ми харесахте. Имам няколко забележки. Стела имаше няколко моменти, когато беше извън ритъм, но Станимир беше перфектен. Въпреки всичко, наистина много ми харесахте и поздравление и за избора на танц, защото това е нещо, което ви представя в съвсем различна светлина и е нещо, което допринася още по-добре за вашето представяне. Господин Илиев? Вау, много неща. Първо да ви кажа, благодаря, че сте избрали точно българска ръченица. Това е на нашия национален танц. Изиграхте го добре. Имаше точно това, което българския народ има. Тази динамика, енергия. Липсваше ви натрисане. Това е нещо, което ви липсваше и на двамата. Значи Шопа играе много, много свободен. Той трябва да... Корпуса му да е свободен, но в крайна сметка има много натрисане. Това ви липсваше. Какво значи натрисане, господин Илиев? Как се натриса? Може ли да демонстрирате? Браво! Браво! Да. Имаше обаче много типични, характерни шопски движения. Имаше изтърси, така нареченото изтърси. Добре натресоха. Много натресоха, готино беше. Всичко беше много бурно, много бравурно, много български танци. Точно това, което е важно. Те са хванали точно най-важното за българския танц и са успяли да го пресъздадат. Благодаря ви за това. Беше Аз при Стела видях така едно добро натрисане на нещата, ако мога така да се изразя. Стела имаше по-добро натрисане, нали? Доста добро натрисане. Но и Станимир не отстъпва. Станимир също... Може и той да е имал натрисане, но неговото някакси не се вижда. Да, малко се натресе в натрисането. Да. Такава е съдбата на мъжете. Нека да видим вашата оценка. 5:33. Това бяха Стела и Станимир.